Ето, това е библиотеката. Наистина така доста впечатляващо. И реално това е гледната точка примерно на креатора, който е от Create Studio. Нали? Примерно, който е решил да ги прави тези аватари. Но ти имаш пълната свобода от Scratch да започнеш, примерно, да си създадеш твой собствен аватар, който може да си го персонализираш. Ето, примерно, натискаме ето този. Нали, ето тук с плюсчето, където е. Натискаме го, плюс. И то е аднат на нашия таймлайн, където се казва. И ето тук горе натискаме Close Pop-up, да ме го затваряме. Ето, нашият герой е тук вече. В предишни видеа съм обяснявал, нали, Action, където имаме Style. Ето го Style. Ето тук от дясната страна може да го променяме вече, когато ни е наготово. Ето той тук в момента е с татуировка, нали, примерно. И ето тук от дясната страна ние може да го променяме това нещо. Може да променяме цвета на фанелката. Ето тук имаме лого. Значи като цъкнем на логото, ето го цък. И значи аз е тук в Global ще си сложа моето лого, където е. И може да си промениш, ти да си сложиш логото на твоята компания. Ето го.